приятели, аз съм Влади и се извинявам, че нямаше видеа в YouTube канала ми на Brawl Stars. Но днеска съм готов да направя следващата крачка в живота и да ви раздам едни слушалки на giveaway. Не са най-яките слушалки, признавам си. Но като първо, ако искате, участвайте си. Ще направим анбоксинг, ще чуете как се чуват, за да ни кажете, Влади, такова изпрати грешно, такова слушалки. Не, истински са, работят, в кутия са, не са отваряни. Да, не са отваряни, са си. Нямат стикс отдолу. Не знам, но ето е кутийката и сега ще е такова. Но за всеки случай ще изтрия слушалките, за да мога да ги дам много чисти след моето пипане. За да не кажа някакво нещо. Така, кутийката е много малка. Ето, отзад има някаква жена. Слушалки. Има на български кабелни слушалки, вграден микрофон и контрол на обема. 1,2 мм дължина. Кутията е пократително зле. Това при отварянето, чакайте сега да го затворя. От тук това леко се издърпва нагоре, така да стане, да се отвори. Това трябва да го хванете, да го претеглите назад. И ето тази човка тук го наричам. Видите ли? Малкото разстояние. Пъхате с палеца. Е отворена кутийката. В комплекта намираме малко да наклона камерата. Мишката ли прави? Една секунда. Така. В комплекта намираме. Между другото, това ми е първото анбоксинг видео. Малко ми е изрязана тиквата, но за да видите шапките. Кутията няма нищо друго. Как се захвана ти, бе? Така. Giveaway вече тече, между другото, аз малко се добавих това видео. До 19.07. Ей! Участвайте! Не помня кога. Вижте ми шорта. Има го на шорта. Ето ги слушалките. Сега, да не кажете, че ползвам подобни. Ето. Нагледно. Кабелчето не е развързвано, току-що е отворено. Няма никакви забележки по кабела, нищо. Така, ги бензицирвам. Има къркър. Има. Обаче трябва. Върхна. Една секунда. Тежката артилерия. Режем пакета. Защото ето всичко пред вас се почиства. Така и жак. Така. Тук ми тръгна кабел. Така. Ето мога да ви покажа. Гледам, че съм адски чистички. Така, сега къде се оставих мишката. Пускаме видео на някакъв ютубър. Не видео, да кажем песен. Пускаме някаква песен. Да видя каква да е. Ето. Реклама. Интернет без реклами не може. Спираме звука да мине рекламата. Песента на Миро. Включваме слушалките. И чакаме разбит. Една секунда.
Добре. Ето. Надявам се да се хваща. Слушалките работят безотказно. Надявам се да се чува. Те са усили. Добре. Това се работи просто сега нещо. Също видя да мога да усиля, ама не мисля. Вече слушалки се слагат тук и така. А това са за вас. Така. Ето, работят. Така. Сега, giveaway вече с пълна мощ. Вече 20 кусор човека участват. Така че много ви благодаря. Ще ви изтегля от едно до колкото има показвания и който е това, казвам показването и той някак си трябва да разбере. Ще избера. Той ми изписва май, кой какво гледа. Да, леко, ето, само да наклона. Да не кажете, че нещо има дефект. Тук не знам накъде. Много леко. Дърпам и слагам кабелчетата. Ако са наобратно, се извинявам. Ето бе. Штрак. Има си специално място за всяко едно нещо. За да не съм дала. Само стърчат кабелите. Кабела. Хоп. Штракна. Кабела. Го прибирам ето така. Хоп, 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 хоп. Затискам да не изкочи. Отваряме кутията. Трябва да ги пърна обаче. Чакай. Една секунда. Да пребера. Кабела, видяхте, работа. Пребирай. Йо! Малко тук е тръгнал кабел, но какво се направи? Така сега ще ви ги сложа с тиксо. Къде са ножичката? Така, издърпвам си тиксо. Така. Сега. Тук. Така. Само май по-дълго изрязах и наси. Тъма. Ето текстото. Как се хвани? Ето. Залепено. Едното. Отгоре обаче не знам как се лепи. Как сега го залепят? За да го лепна, приятели, май ще трябва да отрежа тази глупост. Така, отрязвам това. Изчезна. Това е просто да се закачи в магазина. Така. И го лепа отгоре. Така, нищо няма, просто това. Премахнах. Така, тези неща вече могат да се свърлят. Сега другите кърпи са адски сухи. Ето.
Чекайте. Искам да... Хоп! Няма нещо. Ще ми издрънча. Не. Като чисто навис. Така. Пожелавам на всеки, който ги иска тези слушалки, да ги спечели. Да, и сега ще пиша. Чакайте една секунда. Ето го дистанционното на лампите. Шарен. Бялото пусна. Това е бяло. При мен светло на камерата се вижда бяло. Така. Ето тук отдолу ще се подпиша. Подпис. И тук ще напиша нещо. На какво? Сетите. Вие ще кажете долу в коментарите какво да напиша върху кутията, за който и да е. Така, това беше много пребера. Така, това беше моето видео, между другото. Видите, ма се пребия. Това беше видеото, приятели. Надявам се да ви е харесало. Надявам се тези слушалки наистина да отидат при един много добър човек и той да се зарадва. Подпис от мене. Това го отрязахме, за да мога да ви я запаковам. Разпаковам аз. Разпаковахме, видяхте, че работите. Опаковано е. Ето тук имаме тиксо. Отдолу имаме тиксо. Тята е здрава, само отварянето малко тук е отрязането е такова, но това не пречи. Подписа, пак казвам. Ето тук. Тук на бялото ще напишете много кратка една дума, 2-3, едно изречение, ама кратичко, 2-3 думи, за да се събере естествено и който го получи, нека си го прочете. Аз бях Влади, надявах се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала и да участвате в giveaway. Чао!